Здравейте, казвам се Катя Петрова и съм холистичен консултант. Помагам на жените да открият и да променят своите подсъзнателни блокажи и страхове и да заживеят живота, който заслужава чрез метода Тета Хилинг. И днес ще поговоря за една наша детска нужда, която си остава, и това е нуждата да бъдем видяни. Докато растем, ние имаме няколко детски нужди. Едни от тях са нужда да бъдем видяни, чути и разбрани. За съжаление са малко щастливците, които могат да си похвалят с това да бъдат удовлетворени тези техни три нужди. Защото когато си видян, чут и разбран, ти си изпълнен с радост, ти си щастлив, ти си удовлетворен, защото знаеш, че ти си важен, че твоето мнение е важно и че ти имаш значение. Предполагам, че всеки е чувал, и аз имам малко дете, че децата много обичат да казват: мамо, виж ме, татя, виж ме, виж, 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 и не спира да го повтаря, докато не ги погледнете. И си представете, ако на едно такова малко дете постоянно казва: мамо, виж ме, татя, виж ме, и ако не му се обръща внимание, ако не го погледаш, защото имате работа, или просто сте заети с нещо друго, какво се получава? Когато това е систематично, в един момент детето какво ще започне да си мисли? Аз не съм важен, аз не съществувам, защото моите мама или тати не ме забелязват, аз не съществувам. Сега си представете за момент един възрастен човек, израснал с това вярване, че той не е важен, той не съществува. Според вас такъв човек може ли да успее да бъде щастлив? Не може. Децата го интерпретират така, защото те нямат логично мислене. Те си правят свои техни асоциации. И точно тези техни асоциации, по тези асоциации живеем и ние като възрастни. Живеем съгласно вярванията, които сме приели тогава. Защо се получава така? Защото нормално е, че когато растем, ние започваме да искаме да покажем своята индивидуалност, да ни видят. И щом ни видят, значи съществуваме. А когато не ни виждат, значи ние не съществуваме. И когато тази наша нужда остане неудовлетворена, за съжаление, след време ние си намираме различни причини или попадаме в различни ситуации, за да удовлетворим тази наша нужда да бъдем видяни. Наскоро попаднах на едно предаване, в което едно момче, то беше гей, правеше много провокативни видеа, дори скандални в някоя социална мрежа. И се обличаше и се гримираше просто много фрапантно. А в действителност, като говореше, то не беше никак лошо и аз на моменти даже му се възхищавах на неговото разсъждение за тези години. И ми направи впечатление как през цялото предаване то повтаряше, че то прави това, защото иска да бъде видян. Той иска да го видят хората. И се замисля как хората наистина може да стигнем до невероятни крайности, само и само за да може да ни види някой. Това е, разбира се, един много малък пример за хората, които живеят с тази нужда да бъдат видяни. В видеото ми за обидата говоря, че човек може да се обиди, за да бъде видян. Защото, примерно, като е бил малък, той е навързал, че само когато се разсърди, когато се обиди, когато мълчи, само тогава са му обръщали внимание. Може да започне да прави скандали, за да бъде видян, защото като е бил малък, например, пък само когато е правил скандали, тогава са го забелязвали близките му. Да влизаме също в ролята на жертва, да се жалваме колко тежък е живота ни пред приятели. Можем да стигнем дори до това да се разболеем, за да бъдем видяни. Защото когато се разболеем, хората ни съжаляват и тогава ни виждат и ни обръщат внимание и ние сме важни. И до какви ли още ние крайности не може да стигнем, за да бъдем видяни.
Как да се излезе от този кръг? Започва се пак с наблюдаване, анализиране на себе си. Трябва да бъдем наистина честни пред себе си, когато примерно се разсърдим, когато се развикаме някой, когато пани в някаква подобна ситуация, да си зададем въпроса: защо го правя това? Искам да бъда видян ли? Аз имам ли значение? Важен ли съм? След това започнете да давате на себе си подкрепа. Приемете се първо такава каквато сте. Давайте си това, което ви липсва. Вие, защото няма кой да ви го даде, ако вие първо не го дадете на себе си. И приемете се наистина с всичките си недостатъци. Това е много важно. За да ги премахнете, първо трябва да ги приемете, че ги имате. Обичайте се. И тук пак стигаме до най-важното нещо. Любовта към себе си. Тя във всички наши сфери е намесена. Защото точно с тези малки стъпки, като започнем да знаем, че ние сме важни, че нашето мнение е важно, нас ни виждат, нас ни чуват, когато имаме да кажем нещо. Хората ни разбират. И точно с тях човек започва лека по лека да заобичва себе си. Човек не може да заобича себе си изведнъж от раз. Цял живот си се е критикувал, гледал си в огледалото, не си харесал това, онова или по някакъв начин се самосаботирал. Не може изведнъж да започне да повтаряш: аз обичам себе си и ти да обикнеш себе си. Просто е невъзможно това. Започва с едни малки такива стъпки. И когато започнеш да знаеш, че ти си важен, твоето мнение е важно, хората ти виждат, хората ти чуват, хората ти забелязват, тогава започва да идва едно леко самочувствие, една увереност, започваш да харесваш себе си. Поставянето на границите става по-лесно, защото знаеш, че, пак казвам, че ти си важен и твоето мнение има значение. И с всяка малка крачка, която правиш, ти заобичваш себе си повече. И света, и хората около теб започват да се променят, защото те са твое отражение. Те отразяват това, твоят вътрешен свят. И когато ти обичаш, уважаваш и цениш себе си, когато ти знаеш, че си видян, чут и разбран, света ще ти отговори точно по този начин. Че ти си важен, че твоето мнение е важно, ти заслужаваш да бъдеш видян, ти заслужаваш да бъдеш чут, ти заслужаваш любов. Това беше от мен. Надявам се да ви е полезно това видео.